Здравейте отново от мен, Цветан Радушев, приятели. Тук съм с Борис Гичев и с Боби Лимонов, за които ще ви разкажа след малко. Днес сме на второто по рода си барбекю, което се състои на 3 октомври в Шумен, вила Пазашница, една страхотна вила. Искам да ви кажа как започна всичко. Първо с дропшипинга при мен, после и как се случи така, че да създам курсът от нула до успех. Ще оставя думата на Боби да разкаже малко повече, който всъщност ме научи да дропшипвам в eBay преди няколко години. Боби, разкажи малко. Няколко, колко бяха? Не знам вече колко са, може би 4-5. Повече. Съм сигурен, повече. Значи аз съм от 6 години в Пловдив, поне 2 години преди това във Варна, значи са към 8. 8 години са минали? Ами да, аз от 2004 започнах да се занимавам с eBay, изобщо с продажби, дропшипинг, арбитраж и всичко останало. Всякакъв тип онлайн търговия. И не знам какво да разкажа. Запознахме се с Цветано в момент, в който отново беше такъв като сегашния. Преходен с много промени в eBay, в начина на работа, в изискванията, в възможностите, трудностите. То това е едно и също. Трудностите и възможностите. Ама така, да, беше напрегната ситуация. Съответно, Цецо искаше да учи нещо ново, да се развива. А пък ние имахме нужда от някой, който да помага. Реално да помага с работа, с листване, с комуникация с клиенти, с много неща. И така, бавно започна от начало, даже май английския беше доста зле. Аз много добре се спомням, че въпреки че работех, тогава поддържах най-големия сайт за силиконови гривни в света, Risband Connection, тогава беше най-големия, вече не съм сигурен, и един от най-големите сайтове за барбекюта. Английския ми беше на плачевно ниво, не можех да се обаря. Тогава Тодор, един колега, звънеше вместо мен в Щатите. Си го спомням много добре. Ти почти се беше отказал от мен. Тодор каза ми, Гичев каза, че си безнадежден, не можеш да се справиш. И почти се беше отказал от мен, но... То не може да се справиш, ами на мене ми отнемаше много време. Да ме учиш на някакви елементарни неща. Всеки ден да обяснявам и да казвам или да правя нещо вместо. Та така, Тодор за негова радост беше назначен. Да, благодарен съм на Тодор, ако все пак гледа това видео, нали, съм много благодарен на Тодор и той все още има едно яке в къщи, което забрави преди около 3-4 години на едно събиране във Варна, така че Тодор, ако гледаш това яке, тъй като ти нямам новия номер, свържи се с мен. Искам да ви запозная и с Боби Лимонов, заради който в момента има обучение от нула до успех. Ти помниш ли как започна всичко? Да, помня. Разкажи ви как също си спомняш нещата. Ами всичко започна от там, че почнах първо да поръчвам от eBay и продавах в OLX, обаче понеже тук пазара не може да си позволи толкова скъпи артикули и реших да променя нещата, да почна да продавам в eBay. А ти какво продаваше? Щях да продавам рибарски неща, ама всичко като цяло. Но са скъпи рибарските стоки и не се търсят много в България, може би скъпите. Да. И оттам потърсих как се качват обяви в eBay. Обаче видях как се качват, имах въпроси, обаче никъде в интернет не пишеше никакви тънкости, никаква подробна информация нямаше. Потърсих в разни групи в Facebook, в форуми насам-натам и видях, че Цветан Радушев е много активен в няколко групи. Реших да му пиша, да го питам най-приятелски за съвет, нали, как да започна, какво да направя, след което си обменихме данни, чухме се. След това той каза, че няма да стане така за по телефон, трябва да се седне по-сериозно, да се разговаря, да ми обяснява разни неща и тогава ни хрумна идеята, защо просто не обяснява на повече хора и така той реализира курса. Аз всъщност се спомням, че точно деня, в който ние се чухме, имах работа във Варна и пътувах към Варна. Никой не се беше свързал с мен за курс, имаше някакви хора, които последните седмици ме питаха по-отделно, точно като теб, но ти беше най-активен и беше много сигурен, че ще си всеки път там
И че ще идваш и аз викам, добре, това момче, той всъщност си на 19 в момента. Да. Когато започвах, може би си бил на 16 или на 16, да, беше 16 май. Юли месец 2018 година. Значи 17 Значи на съм 17 си бил, добре. Та, може би так му се стана на 17 и си казах, това момче нали, има нужда от помощ и другите хора и писах на стената си един пост, който иска да се занимава с онлайн търговия, нека да се свържи с мен съвсем безплатно и всъщност разчитах ти да си най-активен. И си казах, окей, нали, той иска много, може би като направя сега една група, да не уча само един човек, да уча 20 души едновременно. И в един момент си спомням, че влизам и тебе няма. Влизам и пак и тебе няма. И ти ми писала съм много зле. Ти беше ли там всеки път? Да, всеки път бях там. Добре, вие сте били много хора, може би е моя грешка. Ти си в курса, така ли? Да. Защото има... Във втория не всъщност, ама в първия нямах пропуск в началото. Тоест си бил във всяко едно видео, което сме записали. Да. А научи ли нещо ново там? Как се сторите? Да, в смисъл без този курс като цяло нямаше да в момента да реализирам печалби от eBay. Ти малко по-рано ми се похвали, че имаш първата си продажба от новия акаунт. Да, от новия акаунт. Как продаваш там? На дропшипинг? Ами там чрез физически сайт от България. В смисъл стоките ги взимам от български склад и ги продавам директно. А защо не от Amazon? Защо не ти хареса този модел? Ами да, трябва да почна принципно пак да дропшипвам. Обаче просто защото печалбата е по-добра на продаден артикул. Процентно печалбата има по-добър профит. Да. Боби, ти какво ще кажеш на хората, които нагледат? Тя им разкаже за MC 113 и за това, че всъщност има шанс. MC 011. Ти 011 ли оправяш? Да, защото ти пак си човека, който нямаш спрян акаунт, откато те познавам. Имам. Имаш ли такъв, който не успял? успял? На моето име 2004 година с една история, дето искаха да ме екстрадират в Австралия. Аз съм ти я разказвал, няма да я разказвам сега. Ама да, дето се оказа, че аз нищо, че върнах на хората $30,000 в PayPal. Се оказа, че са ги украли с много повече, ама това са други истории за друго видео. Значи всяка една рестрикция в eBay може да бъде оправена, без значение кой какво ви казва. Въпросът е да знаете как и да не се отказвате. Това мога да кажа накратко. MC011 се оправя, това не е някаква фатална ситуация, край, загубих си акаунта. Просто сте минали на друго ниво обикновено, или нещо сте сгафили, или просто сте пораснали много бързо и не сте успели да се справите толкова добре, колкото сте се справили преди да пораснете. Но това, което иска да види eBay е, че сте наясно и имате контрол над това, което правите. И това има начин как да стане. Ако има много хора, дето имат интерес, може по-нататък да направим едно подробно видео как се случва това. А защо не е един семинар? Аз тази година мислех да правя семинар, но поради този проблем с коронавируса, много голяма част от хората започнаха да казват, че ще сложат контролно-пропускателни пунктове отново. И поради тази причина всъщност реших да направя барбекю сред природата, където ние не сме задължени да носим маски, нямаме проблем с рестрикциите и в най-лошия случай може би нямаш да могат хората да стигнат до тук и щях да им върна парите. Нали? Това с семинара е доста по-ангажиращо. Благодаря ви много за отделеното време. Благодаря. Благодаря ви много, приятели. Ако това видео ви е харесало, можете да се абонирате за канала ми тук долу, да ударите един палец нагоре или пък защо не един палец надолу. Благодаря ви. Препоръчвам абсолютно всичко, препоръчвам на Цецо курсовете, препоръчвам това да, както се казва, да пиеш вода от извора.
Препоръчвам и курсовете на Цецо и тези, така да се каже, семинари. Приятно. Обменяме информация сега, обикаляме по масите, всеки се споделя опита. Истината е, че има много хора с най-различни случки, знания, практики. Събитието, на което се намираме днес, е хубаво и аз лично горещо препоръчвам на всички, които се занимават с сегмента, който Цецо така, нека да го наречем, проповядва, именно дропшипингът, безналичната търговия, да го посещават, защото тук в момента има около 50-60 човека, поне аз толкова видях, които са устремени да се развиват в тази насока.